Петиция съвместно. Така че са големи таланти. Който си го може, си го може. Така е. Трябва да сме красиви. Много е важно тази вечер. Но и бяхме много добре. Благодаря на Деслава, че е тук тази вечер. Деси, ти си участвала и в други благотворителни акции. Защо този път реши да се включиш при нас да подкрепиш Бони? Първо, защото Бони ме покани и аз първо не мога да откажа на Бони, защото е колежка моя, която страшно много уважавам. Харесвам Емо също. Естествено, на Бони. Не на последно място. И не на последно място, аз винаги съм харесвала и обичала да се отзовавам на подобни благотворителни, как да кажа, събития. Да, защото става въпрос за децата и си майка. Знаеш колко важно е ние да бъдем до децата си. И да, това е начинът да... Не веднъж съм била в такива домове и не веднъж съм се разплаквала. Дори си спомням в един пловдивски дом за изоставени деца. Децата ми изпяха песента «Мила мамо» на Росица Кирилова и аз не знам, сигурно още 3 дни след това плаках. Дано да дадем шанс на децата да пеят «Мила мамо» на своите майки, повече деца да намерят свои домове. Ачо, ти какво мислиш за тяхното изпълнение? Аз мисля, че ти мислих си, че и заради мене може да е дошла, но в край на край ще се убеди. С унази перука, надали. Шегувам се. Не съм мислил, че някога ще го кажа, но вечна слава на Десислава. Това момиче явно може да пее всичко, а Емо явно се спогажда с всички певици от поп-фолка. Нека феновете на тази музика също подкрепят нашата мисия. Нека аз обясня нещо. Нека кажа за слънцата. Мисля, че трябва да кажа за слънцата. Всъщност те не са за времето, нямат нищо общо с времето. Просто тази вечер ми се наложи да огрявам едновременно две прекрасни жени. Сега нещо малко по-сериозно. Това всъщност специално слънчевите усмивки за нашите деца, най-вече за тези, които имат нужда. Децата без мама и тати, нека не ги оставяме без слънчеви усмивки. От нас зависи, хора. Да допълна нещо. Приятели Българио, вместо да пускате разни СМС за щуротики и глизотики, пуснете един СМС, много важен за нашите деца, за тези деца, които имат нужда. И това добро ще ви се върне от Бог двойно. Повярвайте.